Без музика може ли да тръгне крака? Без музика. За да стъпи на първо време, той трябва да е тръгнал някъде преди това, за да стъпи на първото време. Нали така? Разбира се. Сега, когато имаме алфтакт, един марш, великен нашия войник, нали? Естествено, че ще стъпи на първото време. Но когато в музиката няма алфтакт, ние трябва да тръгнем от първото време, брата си. Просто няма откъде да тръгнем от други. Нямаме право да тръгнем. Ето, тръгваме. Как да стъпя на първия? Не трябва да тръгна от там. Къде ще стъпя? Или на второ, или на трето време. До сега, в нито едно описание, аз не съм видял стъпване на първо време. На първо време. Сестрите го има. Само стъпка на път. Как? Така на стъпка на път. Сега, никъде няма. Мога да ви кажа къде има описание стъпване на второ или на трето. Първо време стъпка напред, значи стъпка. Защо? Стъпка, ви сега. Всеки пише трето. Стъпка напред. Едновременно с ръцете. Има две думи, напред и едновременно. Тези две думи показват какво правят ръцете и краката едновременно напред. Това не може да бъде стъпка. Това може да бъде движение напред едновременно на ръце и крака. Това е първо. Второто, в панелитнето на сестрите, в подвижност, описанието на упражнение подвижност, мисля беше на 74-та страница, ако не се лъжа, пише: кракът стъпва на второто време. Категорично, написано. И когато казах на един колега от бившата комисия по панелитния, той каза: аз това не съм го забелязал. Ами, добре, ти си в комисията, как няма да знаеш това? Това е за забелязване. Когато играем запознаване, там пише стъпката е на трето време във втория етап. Сега, има още едно много важно нещо. Ще се позволя обаче да цитирам учителя, защото да бъда точен. И че не мога да го разкажа, но учителя казва: ако се обърнем към музиката, ще видим, че там има силни тонове и меки тонове. Силни и слаби тонове според музикалната теория. Меките тонове са слабите тонове в музиката. Тук има музиканти и те много добре знаят за какво става дума. Защото другите могат и да не го разбират съвсем точно. След силния тон, който е първо време, както казах, трябва да предизвикаме мекия тон, за да можем да използваме енергията на мекия тон. Любовта е мекия тон в природата. Най-мекият тон в музиката е любовта. Работете само с меките тонове, за да се ползвате от благословението на Бога. Мекият тон съдържа в себе си топлина и светлина. Това е абсолютно справедливо. В четвърта година в факултетен клас беседата съвместимо отношение. Как ще използваме мекия тон? Ако стъпваме от първо на първо, на първо, на първо. Обаче, ако стъпваме от първо на трето или на второ, защото и второто и третото са меки времена, тогава ние можем да използваме мекия тон. Освен това, учителя нарича тези времена в такта просто с думата любов. Нали? Аз го прочетах. Ако кажем, че меките времена са свързани с принципа на любовта, а първите времена с твърдия принцип на мъдростта, стъпването от първо на първо време, от мъдрост на мъдрост, това е твърда панелитна, братя и сестри. Бях в Габрово
И при Жоро Габрово му изиграх паниритмета така, както в мен се играе. Равна, нали? Първо, той, по-мекичко бе. Викам, защо бе, Жоро? И ти маршируваш. Викам, а така се играе в момента. За да не се марширува, трябва да се стъпи на мекото. Това е моята идея. После тази идея казах, че в сестрите, ако погледнем в Жоро, в вашата паневирна, която сте издали на Ярмила, нали, там на 116-та страница, там пише, че са тръгва от първото време, преход във второто и край на движението в третото време. Нали така? Това е на 116-та страница. Аз мога да го прочета. Също така, рязкото и насечено изпълнение трябва да бъде избегнато. За да има продължителност на движението и ритъм, движението на ръцете трябва да се развие за 3 времена. Когато става въпрос за 3-временен такт, начално първо време, преход при второ време и достигане до крайно положение в трето време. Само, че се отнася за ръцете. Нали е това? Така е написано. Да, обаче ако отгърнем първото упражнение на паневиртнето, описано в същата паневиртне, Жоро Гани или Антония. И какво да кажем? И там какво пише? Първи такт, почти готов. Стъпка с 10 крак напред, като едновременно с това ръцете се разтварят плавно и писат възходящи ръки от двете страни на тялото. Значи, ръцете се разтварят за един такт. А кръка е едновременно с ръцете. На снимката също се вижда, че... Сега, момент. Трябва да ви кажа, че още в 1972-3 година сестра Мария Тодорова лично сме разбрали от нея, че движението е вътре в такта. И, понеже тогава приписахме тая паневиртна 38 година, не можехме да я намерим, приписахме. И в скоби сме писали за един такт, защото в 38 година не го пише това, че за един такт. Отпред пише едно движение напред, едновременно на ръцете и краката. Това едно какво е? Едно е или първи такт, или първо движение. Значи, това беше добавката тогава, в 72-3 година на сестра Мария. Защото пише едно, но не пише какво е това едно. И тя написа първи такт. За един такт по-точно. Да. Сега, всички тези неща, които казах, тези описания и този цитат на учителя за меките времена показва, че ако ние стъпим на третото време, ние стъпваме на мекото време, на любовта в музика. Брате и сестри, ако нещо липсва на нас хората в момента, това е любов. И да не си въобразяваме, че е нещо друго. Ако ние стъпим на любовта, знаете ли, в тая паневиртна ще има съвсем друга енергетика. Едно е да стъпиш от силно на силно и да набиваш нали, енергия, която е мъжка, казано направо. Друго е, когато стъпиш от силно на слабо, когато двете енергии, мъжката и женската, са в равновесие. Така че стъпването на третото време изобщо не е измислица. Казахте, че го има описано някъде. Когато пишех тази паневиртна, когато последната е и моята съпруга свирише, аз играех. Аз свирих, тя играеше. Ние сме наблюдавали абсолютно всяко движение, точно как става и какво до какво достигнахме. Вие знаете ли, че когато в началото, след 1989 година, започнахме да играем паневиртния на Рила, ние свирихме много бързо. В сравнение с сега. И тогава възрастните сестри викаха, ама по-бавно. И тогава какво започнахме да намаляваме темпото? Постепенно, Йоанна Петърганя. Така, намалявахме темпото чисто от музикално гледаще. Започнахме да свирим по-бавно. Но когато започнахме да стъпвам на третото време, изведнъж темпото падна. Горе-долу с около 10 единици. И това, което е първия ден на пролетта, нали? То стана
първия ден на пролетта. Виждате ли, изведнъж темпото пада. Изведнъж става меко. Не е тази твърдост. Сега, и за да приключа по въпроса, разберете, имам вече 6-7 годишна практика с тази паневритмия. Трябва да ви кажа, че този начин, който показвам, вече има хора, които са го владели, е много труден. Тук става дума да се отчитат времената, да се усети третото време. Знаете ли колко е трудно да се усети третото време, за да се стъпи на него? Докато другата паневритмия, която сега в момента играем, е много лек начин за усвояване. Тази паневритмия, която в момента се играе, може да се играе още 100 години. Защото е лесният вариант на паневритмия. Но другата паневритмия, мисля, че има място под слънцето, защото тя е един труден вариант и всеки, който желае, може да започне да я учи. Не искам да се налага, не искам нищо от никого. Аз ще продължавам да я преподавам и тя ще, може би, след много години, когато няма да съм жив, може би ще се наложи. По някакъв си начин, а не знам такъв. Това е положение. Все пак, това е паневритмията на любовта, запомнете го. Защото учителя го е казал, не защото аз съм го казал, или защото така го преподавам. Учителя не казва, че това, което вие го играете, е паневритмията на любовта. Не, аз го казвам. Това е тълкувано. Учителя казва, че тълкувано. Третото време е свързано с принципа на любовта. Третото време. Ама в кое? В Галс? В 3 четвърти. Къде ги 3, 8. Прочетем. А другото, което е в 2 четвърти, там е същия принцип. Само, че в 2 четвърти имаме силна част и мека част. Това, което музикантите казват едно и. Нали така? Меката част е и. Тогава в 2 четвърти става така. Тръгваме на силната част, за да стъпим на меката. И отново сме в този принцип. Това е сега. Мога да марширувам на трето време и да не марширувам на първо. Има един друг отговор. Няма как да сменим времена. Мекото време ще се остане меко. Дали ни маршируваме на него или не, значи ние върху музиката не можем да влияем. И понеже тя е първичното в паневритмията, тя определя. А ние как ще изразим музиката? Това е начинът, по който всеки един изпълнител, един музикант, друг музикант, казва, ако слушаш един концерт, изпълнен от двама пианисти или двама цигулари, няма да го познаеш. И различно се свири. Може да се стъпва силно и на слабо и на всякъде, но музиката не може да се променя. Тя има свои изисквания. Тя има свои изисквания. Къде е крайната позиция при изпълнение трето време? Изходната позиция имаме в 33-та година, значи крака събрани, ръце на страни, за да може да определим разстоянието с нашия партньор, след което ги слагаме на рамената. При което имаме първо, второ, трето време. Първо, второ, трето време. Абсолютен синхрон. Едновременно, както във всички описания е описано. Ръце и крака заедно изпълват движението. Това го имаме в абсолютно всички снимки на Ярмила. Дали са нейните илюстрации или са снимките, в които е тя с Мария Тодорова, това е което имаме навсякъде и това абсолютно отговаря на паневритмията от 1938 година. Там се казва първо движение, второ движение. Няма никакво разминаване между горната и долната част на тялото. Ако сега аз направя ето това, какво е това? Може ли да беше ако аз играя, какво играя? Ръчница. Добре, сега, кое упражнение от първите 10 играя? Не може да кажете, защото в паневритмията, специално за първите 10, водещото е ръцете.
Значи те са тези, които определят смисъла и значението, името на всяко упражнение. Затова специално сестрите са казали първо, второ, трето време за ръцете. Специално са го уточнили. Ярмила също го е уточнила. Първо, второ, трето време. Но абсолютно навсякъде Ярмила използва думичката симултанемо. Това означава едновременно ръце и крака. А пък Милка Переклиева го пише на български. Тя казва едновременно. Първо движение, едновременно, второ движение. Боня, я покажи второ упражнение. За първо ясно. Второ упражнение, много малко хора забелязват един момент, че изходната позиция е с длани надолу. Сестрите също го отбелязват, че това трябва да остане през цялото упражнение. Завършва първо упражнение, ръцете се свалят пред гърдите и започваме. Първо, второ, трето време, първо, второ, трето време. Първо, второ, трето време, първо, второ, трето време. При даване имаме следния момент. Ръце на гърди. Първо, второ, трето време, първо, второ, трето време. Сега аз тук съм ви подготвила едни неща. Сега искам да ви кажа следно. От 11-то упражнение нататък. Стъпването е на второ време, не на трето. Искам да ви кажа, че в запознаване е на второ и на трето. Всичкото зависи от дължината на завъртането. Това завъртане е на второ, когато трябва да се хванем на трето. Защото това завъртане е много по-голямо. И всичко е естествено. Всичко е естествено, разбирате. Тук не става дума за измислене. Аз ви казвам, трудно е. Но всеки, който иска да влезе в този ритъм, нека да дойде на наш курс, искам да ви кажа, че нещата не са толкова прости. Значи, те са свързани даже с астрологията. Ако тук има хора, които разбират от астрология. Има кардинални знаци, има неподвижни знаци. Едните се наричат мъжки, другите се наричат женски. Този свят е поляризиран. Разберете, той не е само мъжки и не е само женски. Неподвижните знаци са свързани именно с тази мека стъпка. Просто нещата не стоят по този елементарен начин. Ние ще си играем тази паневритмия. Разберете, братите и сестри, ние без нея не можем. България без нея не може. Така както се играе. Хиляди души на езерата. Но другата трябва да се практикува. Някъде от някъде. Това е моята идея. Добре, аз това, което съм подготвила, сега ще ви го раздам. Няма нищо, че става въпрос за трето упражнение, но единствено там най-ясно могат да се видят времената в такта. Не знам дали ще ми засеки, ще дам малко кръсти, така горе-долу да имате идея за държането. Защо ще видим даване? Защото единствено това е упражнението, което от началото на паневритмията виждаме времената първо, второ и трето време. Ще разгледаме този девети такт, следно, че гледаме първото движение на това упражнение и ще разгледаме 22-и такт, следно, че гледаме второто движение, защото те са първите, в които виждаме точно времената. Значи, както видяхме, в 38 година десен крак напред, същевременно и ръцете правят. Ляв крак напред, същевременно ръцете се връщат. Ето, даваме, имаме първи такт и изрично е обяснено за ръцете. Първо, второ и трето време ръцете се изнасят, втори такт, ръцете първо, второ и трето време ръцете се прибират. Това изрично е описано от сестрите. И от тях на мен. Ето, явно какво казва? Това, което показахме. Ето, имаме начало на първо време, преход при второ време и достигане на крайно положение в трето време. Това е от книгата на Ярмила. Аз съм живяла 20 години във Франция, абсолютно говоря френски, преподавам го и чета паневритмията в оригинал. В един такт, когато е примерно 3/4, имаме първа четвъртинка, втора четвъртинка и трета четвъртинка. Имаме първо време, второ време и трето време. Какво означава това? Ето, това означава. Айде, нали сме надавани. Първо, второ, трето време. Следващия
няма абсолютно никакво двусмислие как протичат ръцете. Ясно и точно е обяснено. Имаме първо, второ, трето време, първо, второ, трето време. В рамките на един такт се извършва движението. Започва музиката, започва движението. Така, защо 38 година не казва времената и тактовете, това не знаем. Но казват нещо много интересно, още веднъж моля. Ето, същевременно. Значи имаме десният крак напред и същевременно, а не десен крак напред и след известно време ръцете. Нали? Няма такова нещо. Имаме десния крак напред, същевременно и ръцете. После имаме ляв крак напред, същевременно и ръцете. Нали? Тя го пише. Премиер мезюр, вече тук Ярмила не използва времената. Тя казва първи такт. Симултанемо. Абсолютно, както сестрите използва думата едновременно. Ампа де ла жонтуат. Първи такт е това. А втори такт, ампа де ла жонтуош е симултанемо. Ето. И защо илюстрациите показват това нещо? Ами защото тя това иска да покаже. Момент, имаш ли обяснение защо тя сменя времена с такт? Да, защото когато кажеш такт, това означава времената, които са вътре в такта. Тогава защо не използва времена? Учителите използват думата такт, а в музикалната теория е размер, което е едно и също. И като кажем размер, разбираме три времена. 3, 4, 2, 4. Разликата е точно за времената. Няма никаква разлика. Моето обяснение е, че много по-кратко да използва думата такт, която включва първо, второ и трето време, отколкото ако трябва да казва за всяко движение първо, второ и трето време. По-дълго е. Тоест, за тебе е еднакво, абсолютно, те са еднакви, Това е така? абсолютно едно и също. Това разбираш по отстъпване. Какво се разбира под изнасяне? Начало на музиката е начало на изнасяне. Значи, обяснявам давано, защото единствено тук имаме ясно очертано една четвъртинка нота, една свичка и това е първото време. В другите са следи. Значи, дали ще имаш две четвъртинки, които ще правят една нота, но на вас ще ви е по-трудно. Затова съм избрала тези тактове, защото те единствено там виждаме наистина първо, второ, трето време. И цялата идея на тази презентация е, че музиката започва с първото време. Преди това първо време няма музика, няма движение. Значи няма как която и част от тялото да направи нещо без това начало, този импулс. Ето имаме първото време. Или тук имаме С, първото време. Това е първо време, второ, трето. И край. Изчерпва се такта, свършва движението. Това, което е за мен важно, е 38 година. Оттам нататък за мен са подробности, които уточняват 38 година. Аз играя по 38 година. 38 година се казва крак напред, същевременно и ръцете правят плавно движение. Левия крак напред, същевременно ръцете връщат. Аз абсолютно играя по това, което е обяснено в 38 година. Три четвъртини има. На коя четвъртина стъпваш с пръсти? Това попитам идея. На коя от три четвъртини стъпваш? Това исках да видя. Аз лично почитам да стъпвам на второ време. Но много е възможно изцяло на трето време точно да се следва. Но при мен по-скоро е стъпването на второ време, но това е мое лично усещане. Напълно естествено да стане и на трето време. Защото на първа тръгваш, първа четвъртина тръгваш. Да, значи тук най-важното, което искаме да кажем е тръгването. Значи започва музиката, започва и движението. Започва музиката, започва. Това е най-важното. Идеята е наистина. Почва музиката, почва движението, свършва такта, свършва движението. Докато, когато в момента се играе, дори и на днешната паневритмия, има движения без музика и движения, които отиват на следващото упражнение от тези 10. Да не говорим за другите, че изобщо се изпълняват между всякакви тактове. Значи в момента паневритмията, която се играе между тактовете.
ние играем, както е описано в тактовете. Започва музиката, започва движението, свършва такта, свършва движението. Ние играем точно по силните времена. Силно време започва движението. Разбрахме. Който разбрал. Второ, трето време, два пъти по-бавно, предимно разбрахме синхрона, давай сега. Броя на 3 и брой на 6. Раз, два, три. Раз, два. Трябва броим до 6. По-детайлно. На първо време тръгва движението. Това Да ви кажа как преподавам паневритмия. Защото е сложно. Аз се преподавам танцувайки. Раз, два, три, раз, два, три. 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 Раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два и т.н. Ето, напълно възможно. имаме Ярмо. Това е нейният почерк. Написала е даване, първи такт и ето това е положението. Края на първи такт е това, което ние с Георги правим. Дай следващата слика. Втори такт е написала с нейния почерк и това е вторият такт. И искам само една думичка да кажа. Значи Бейсадно казва, че слънчеви очи се изпълняват с специални костюми. Такива костюми, те трябва да бъдат, той казва, задължително с син, бял, розов цвят и с колани. Виждаме каква е бройката. Аз имам тези 3 костюма. Ако някой не се интересува, мога да му покажа, но мисля, че е важно вече да започнем да изпълняваме паневритмия с костюми. Аз знам, че Бейсадно не е допускал жени в панталони с паневритмия. Боби, ти допускаш ученака ли мога да бъдеш? Ако аз съм сбърнала, че тя е сбърнала. В описанието на движенията е точно това казано, че примерно за ръцете, само това е казано, че движението трябва да се извършва в рамките на целия такт, за трите времена, примерно. Те са направили всъщност, че това нещо важи и за крака, и което е естествено. Нали? И за това искат движението до крака също да го направят в рамките на целия такт, което значи, че трябва да се стъпа на трето време. Това е логиката. И е много правилна логика, между другото. Сега вече ние трябва да се изберем дали ще стъпим на второ, или между второ и трето, или на трето. Но факт е, че всички хора, които познаваме, които са били до учителя, никой от тях, аз лично доста хора сме срещали, които са били по време с учителя. Това нещо не го имам никога. Аз от няколко години от вас не чувам. Абсолютно. За първи път от вас... Не, той е брат Георги, го каза, че от 5-6 години. Това е нещо. А според мен все пак това, което те са пренесли и трябва да много Защо е така? И слушайте това, защо е така. Явно, че нито една сестра, включително и Катя Грева, не е играла по този начин раз, два, три. Защо? Защото сестрите в коя година написаха паневритмици? Някъде 54-та, 5-та, там някъде. Кога я напечатаха на 10, на машина на 10 екземпляра? Пак 50 някоя година. Кога започна гонението срещу братството? 50 някоя година. Кога да направят курсови? Кога да придадат тази паневритмия на другите хора? Те са ли тези играят? Да, те играят така, както те играят. Това е теоретична една паневритмия, която остава само като информация в годините. И сега се възстановява. И аз да ви кажа, мога за себе си да кажа вече. Защото заради мен става цялата работа. Тук да... Това е ясно. Да. Не искаме да се изясниме, не е за дете, искаме да се изясниме. Искам да ви кажа, ако сестрите, които са написали тази паневритмия са 4, аз съм петата сестра. Ако те са 3, аз съм четвъртата сестра.